Здравейте, хора! Днес ще играем 1v1 с карта. Ми даш едитвън, това ще да е крейзи клип, ако бях едитвън. Хора, знаете, играл съм само малко Battle Royale и малко Box PvP, като цяло не съм заиграл. Добре. Две на две. А не, едно на... Едно на едно е. Що ти му уби един път без да сме играли 1v1? И веднъж си му уби на 1v1. Къде бе? Ти стигал, нали имаш от трехариш? Ти каза да ме трехарди, аз казах. Окей. Okay. Ама не съм се път. Ще трехарди, от това ти го казвам. Няма. Иначе не искам. Ама няма, какво направи, че съм толкова добър? Ти не си толкова добър, ти просто добър съм трехариш като. Е, именно това е смисълта на добър. Пич, не, левка, не ми пука, брат, не ми пука, пука, без да иска го направи, няма как, няма как. Как не, без да иска? Човек на мен не ми стреля помпата, ти ме чакаш на помпа, идва от начало, че винаги ми става това и ме дразни вече. Ти ме чакаш на помпа. Не те чакам, буквално дитнах стената, дитнах пода, хитнах те за 185, те пиках снах, ма някакво чакане на помпа, това е не. Много разбирам. Ти сега пак ще случи на пиках. Сайкнах те, ресет твой. Идва от начало, брат. Не ми пука. Писна ми вече така. Писна ми да ми лаги. Не бе. Човек, защо винаги така ми лаги? Не. Та-та-та-та! Човека знае само от трайхарди. Си до началото съм ти казвал никакъв шанс за теби. Три в една клипа, въобще не ми пока. И това ще бъде за днешния клип, хора. Айде!